Здравейте на всички! Аз преди да започна искам да си сверим малко часовници да и аз да имам представа с кой разговарям. А днес да ви питам колко от вас имат собствен бизнес? Колко от вас са направили повече от 10 000 евро миналата година? Колко са направили повече от 1 милион? Има повече от 10 милиона? Има ли някой от вас, който си мисли, че в рамките на следващите 3 години ще направи 10 милиона печалба? Ами добре, имам вече някаква представа. Аз до преди малко бях много спокоен и си мислих, че мога да говоря каквото си искам, защото си мислих, че всички сте тук без да плащате за това нещо. Преди 2 минути обаче Миро ми каза, че сте плащали. И аз вече съм много притеснен, защото трябва да си заслужа парите, които вие сте дали. И затова ще внимавам много повече какво говоря. Когато ми се обадиха да ме поканят в Пловдив да говоря пред някаква аудитория, първата ми реакция беше абсурд. Абсурд, защото си мисля, че нашата работа е повече да работим, а не да приказваме. След това обаче ми казаха неща, които изключително много ме запалиха. И се запалиха по 3 причини. Първата е местото, където се прави това нещо. Значи аз съм от Пловдив и имам изключително силна връзка с този град. И мисля, че е един от градовете в България, който има собствена атмосфера. И не само това, ражда хора, които успяват да правят собствени неща през живота си. Второто нещо, което ме запали, е типа хора. Значи аз си мисля, че най-важното за България в момента е да има добри предприемачи. И си мисля, че държавата е нещо много просто. За да е читава държавата трябва да влизат пари. Има едно единствено место, откъдето влизат пари в държавата. И това са успешни бизнеси. И аз си мисля, че трябва да правим паметник на всеки човек, който създаде бизнес и който може да прави печалба от 10 милиона долара годишно. И наистина за мен е истинско удоволствие и се чувствам поласкан да съм пред хора, които си мислят, че могат да направят 10 милиона долара печалба. И всички такива хора, дори да не успеят, мисля, че те заслужават паметник много повече от всички депутати, взети в България на клуб. И третото нещо, което много запали, е темата. Аз имам много добър приятел американец, който е сериен предприемач. Той много години ми казваше, моята мечта е да направя бизнес, да го продам за 50 милиона и след това да отида да играе голф. 2008 година той си продаде бизнеса за 110 милиона и отида да играе голф. И игра голф без седмици. И след това ми се обади и каза, не мога, заразен съм. С какво е заразен? Но казва се, че е заразен с вируса на предприемачеството. И от това няма спасение. От вируса на предприемачеството никой не е успял да се спаси. И аз лично си мисля, че това е най-хубавия вирус, който има. И аз лично се чувствам много щастлив, че съм заразял този вирус по две причини. Първата и основната причина е, че мисля, че това е най-хубавата работа на света. Мисля, че да си предприемач е най-хубавата работа на света. В нея има всичко, за което човек може да си помещае. Има креативност, има идеи, има цифри, има пари, има организация, има ноу-хау, има хора. Няма друга работа в света, която може да комбинира по-добре всичко. Това е първата причина, заради която аз съм щастлив, че съм заразен от този вирус. Втората причина, преди време бях на една конференция на менеджери в Мелбърн. И питаха различните хора, различни менеджери на много високо равнище, твоята работа, това е, твоята работа, това е, твоята работа, това е. И стигнаха до един американец, който управлява няколко дистрибуторски центъра на Toyota. И водещия го пита, твоята работа, това е. И той се обърна към него с въпрос. И казва, ти кога излизаш в отпуск? Той казва, излизам с отпуска след една седмица. Чакаш ли го с нетърпение? Той казва, чакам го с страхотно нетърпение.
нямам търпение да си взема жената и да отида в отпуск. И той каза, моята работа е да карам хората да чакат понеделниците повече, отколкото петъци. И втората причина, поради която аз се чувствам изключително щастлив с това, което правя, е, че направя разлика между работа и личния живот. И си мисля, че е нещастен всеки човек, който чака петъка повече от понеделника. Защото имаме 5 работни дни и само 2 почивни. Ако е така, значи имаме 5 нещастни дни и вашите скриви. Това са трите причини, поради които съм изключително щастлив, че ще може да говорим и да коментираме с вас за вируса на предприемачеството. И ви предлагам, докато говоря, ако някой има някакви въпроси, не се притеснявайте да вдигате ръка и да ме прекъсвате. Какво според вас е предприемач? Някой има ли негова дефиниция на предприемач? Не разбрах, но не видях какво казах. Не се страхува да приема риска. Не се страхува да приема риска. Човек, който се наложи иновативна идея. Иновативна идея, да? Друго? Човек, който не се страхува да мечтае и преследва мечтите си. Де е мечтател? Аз Човек, който не спи на едно място. Иска развитие. Благодаря ви за това. Аз съм мислил много по този въпрос. Ако гледам цифрите, първата му дефиниция на предприемач е луд човек. Защото ако човек погледне внимателно цифрите, всичко е против нас. Всичко е против нас. От 10 проекта един оживява повече от една година. В Щатите от 10 000 опита само една фирма успява да надхвърли 1 милион. От 100 000 опита, само една фирма успява да надхвърли 100 милиона. Значи всичките неща са против нас. И въпреки това има хора, които го правят. И аз си разделям отговора на въпроса на две. Едната е кое прави предприемачите и втората е кое прави успешните предприемачи. И като се замислям за първото, може да дадем пример, примерно с Орлин Попов, който ще говори тук пред вас, който аз лично изключително много уважава. Първото условие на предприемачеството е хората да виждат идеи, да виждат възможности. Но това е лесно. От 1000 човека ви гарантирам, че 500 виждат възможности. Това е абсолютно лесно. За съжаление не е достатъчно. Оттам е думи на второто. Духът сме останали от 1000 само на 500 човека. Следващото условие е тези хора да повярват, че тази възможност може да се случи. Тук от 500 сме останали на 250. Третото необходимо условие човек да стане предприемач е не само това да може да се случи, но то да му се превърне в мечта. От тук сме останали от 250 на 10 човека. И третото, може би най-трудното, това, което някой каза тук за смелост, мечти имат много хора. Но много са малко тези, които казват, аз съм човек, който мога да направя това нещо. Аз с това нещо ще се справя. Говорих с 10 човека, от 10-9 ми казват, ти си луд. Всички казват, няма да успееш, всички казват, не си губи времето. Аз съм видял тази идея, аз вярвам в нея и аз съм човек, който ще направя. И според мен това са 4 компонента, които са изключително важни, за да може човек да се пробва като предприемач. Да се пробва. Не казвам да е успешен, защото там нещата придобиват по-друго измерение. И аз когато си мислих за какво да ви говоря, реших, че по-добре да не ви говоря за университети, за Кембридж, за Харвард, за лекции, да не ви говоря за големи корпорации, за Shell, за McKinsey, за големи проекти, да не ви говоря за големи инвестиции, а бих предпочел да направя нещо друго. Ще ви разкажа няколко лични истории, които за мен са много лични, които са ме научили неща, които за мен са важни. И това не са истории, които съм прочел от книгите, не са неща, които съм научил от други хора, а са неща, които са ми се случили на мен. Индира Ганди има една интересна мисъл, че хората са като диаманти. Един диамант, за да стане хубав,
той трябва много да се търка. И той казва, един човек, за да стане истински, той трябва много да опитва. Тоест при нас опитването, опитите е равно на търкането при диаманците. И повечето истории, които аз ще ви разкажа, са свързани с опити. Най-интересното е, че повечето истории, които ще ви разкажа, са свързани с неуспешни опити. С опити, които са довели до пълен провал. Първото нещо, което ще ви разкажа, е за университета в Кембридж. Аз завърших 89-та година, още по времето, когато беше социализъм. И тогава Кембридж, Харвард, учения в чужбина бяха абсолютни химери. Сега при вас е много по-различно. Вие имате примери на хора, които са били там, имате интернет, имате информация, тогава беше абсолютно тъмна Индия. И аз исках да се пробвам някъде навън. Питах един моят приятел, кои са трите най-добри учебни заведения, и той ми каза Кембридж, Харвард и Оксфорд. Аз се пробвах и в трите, и по някакво добро стечение на обстоятелството ме приеха и в трите. И имах 300 евро, 300 долара тогава, с които трябваше да реши къде да отида. В Харвард искаха предплата, в Оксфорд искаха предплата, в Кембридж искаха да платя 4 месеца по-късно 10 000 лири. И изборът му беше лесен. И така май месец финиширах в Англия с 300 долара на джоба си, като октомври трябваше да платя 10 000. Работих, както всички предполагам българи, които отидат в чужбина, абсолютно всякакви работи. От мияш начини в мексикански ресторант, продавах дюнери при един грък, разнасях вестници сутрин при един индиец. Криволяво събрах парите и започнах да уча. Социализма нас ни беше научил на няколко неща. Първо, че сме по-умни от останалите. Второ, че сме по-хубави от останалите. И третото, че се забавляваме по-хубаво от останалите. Гесвот, шока беше огромен. Нито сме по-умни, нито сме по-хубави, нито се забавляваме по-добре. И това беше първият шок, който аз изживях, когато започнах да уча с един много красиви, много умни и много весели момчета и момичета. И така на първи изпит се провалих. Трябваше 75% да изкарах, аз изкарах 10. На втори изпит изкарах 15. И тогава ме извика декана и каза, виж момче, влезнал си тук по някакъв начин и ние не знаем как. Обаче не е казал, всеки, който влезна в тези, ще трябва да го завърши. Така че имаш още един опит. Ако на следващия изпит се провалиш, може да ти помогна да се върнеш обратно в България. Не ми подейства това много окуражително на самочувствието, а през това време работих. И живеехме с жена, която тогава бе заедно, като кучета без никакви пари. Успяхме да съберем пари, за да вземем една квартира, която платихме за една година напред. И моята бивша жена отиде да работи, тя работеше сервитьор в един гръцки ресторант. Аз отидох да нанасям багаж в квартирата. За да взема тази квартира, бяхме дали всичките си пари, които имаме. Не казвам повечето, но парите всичките. Тоест, на практика, аз нямах един лев от джоба. Отидох в тази квартира с една раздрънка на кола пълна с багаж. Когато отидохме там, нямаше никой. Когато отидох там, нямаше никой. Нямаше прозорци, нямаше врати. Нищо нямаше. Оттам отидох в полицията и това, което се оказа, че просто сме били измамени. И ние сме 11-та двойка, която е измамена от човека, който е дала тази къща под мен. Говорих с полицията и казах, вижте, колко имам проблем. Трябва някъде да живее до вечер. Те казах, колко да няма такива, като вас имаме специално место, то се нарича приют. Оттам отидох в приюта, не го пожелавам на никой от вас. Когато видях какво е там, казах, жив или мъртъв, жена ми тук няма да я докара. И седнах на един тротуар на една улица с една кола пълна с багаж и се чудих какво да правя. И тогава се сетих нещо. Ресторантът, който работеше жена ми, беше собственик на един грък, много богат. Отидох при него, Анастасиос се каже. Казах, Анастасиос, имам проблем. Не ме познаваш, аз съм българин, ти си грък, ние сме комшии. Трябва да сложиш на рамо,
Закъсвал съм от всякъде. Значи, пукал съм кумите и не мога да дишам. Анастасов ме гледа, вика, Ришко, днеска е твой ден. Аз имам една къща, в която съм живял 10 години. Ако изчислиш, ще можеш да живееш в нея 3 дни. И така, изчистихме къщата, останахме там 3 месеца, обаче ми дойде трети изпит, който трябваше да взема. И на него се провалих. И тогава не знам да сте гледали Хари Потър, в колежите има и големи такива залисни високи тавани. Ме извикаха декените и те стоят тримата на една маса, аз стоя на другия край на залата. Казаха, момчети си до тук. И едни големи заповеди, че ми прекъсват там ученето. И аз тогава хванах един от тях коридора и казах, ще дам един шанс. Ако на четвърти изпит изкарам над 95% на острелете. И той каза, окей, да не ви разказвам цялата история, четвърти изпит годе с 100%. Втората година спечелих стипендия. Стипендията беше 5000 лири чек, който обаче мога да покача само за книги. Тази на днес на момчета българчета, намерих един индиец, който има книжарница. Но там нататък не ми разказвам какво става. 2000 лири, всичко 5000 лири чек. Третата година в колежа направих собствена фирма за продажба на палачинки, в която наех други бодели българи, които бяха дошли след мен, и успях да спечеля 40 000 евро в лири тогава, в рамките на 3 дни от продажба на палачинки. И най-накрая завърших като студент номер 1 в колежа, в който учих. И естествено бях станал с една пенсия по-висок. И започнах да си търся работа. Пуснах 220 кандидатури за работа. И получих 220 отговора не. В рамките на един месец всеки ден получава в почтата си писма, на които пише «Сори, ти не си за нас». 220 отговора «Не». Не искам да ви казвам как ми подейства това на самочувствието. Съвсем случайно обаче бях поканен на една конференция, изнасям една лекция за инвестиции в България. И на тази конференция присъстваха менеджери на много големи фирми. Nestlé, Shell. След една презентация в рамките на половин час получих 11 предложения за работа. От тези 11, 5 предложения бяха от фирми, които бяха отказали. Това е първата история, която искам да ви кажа. Искам да ви кажа поуките, които вас изкарват от това нещо. Първата поука е, че уроците идват не от там, откъдето ги очаквам. Аз очаквах, че от Кембридж ще науча това, което пише по големите книги. Напротив. Научих повече от сделката с индиеца, научих повече от продажбата на палачинки и научих повече от това как да накарам декана да ме остави и да ми даде шанс, нищо, че всички бяха ме отслежили от университета. Второто нещо е, че няма такова нещо като късмет. Значи според мен, ние предприемачите не трябва да вярваме в късмета. И третото нещо е, че пашата обича смелите. Значи, който няма дупе да яде бой, по-хубаво да се плаща с тази работа. Защото всички като стартираме нещо и се представяме линията е така нагоре. Даде, но никога не е така. Никога. И въпросът е ние да го знаем това нещо. И да го приемем. И да го приемем, че е едно колело, което се върти. Един път сме надолу, но след това сме нагоре, след това сме надолу и винаги има надолу, винаги. Няма изключение от правилата. Втората история, която искам да разкажа е по-кратка, тя е за работата на Вършел. Вършел започнах да работя в техния екип по стратегическо планиране, където 12 човека имахме за задачка да правим прогноза за развитието на света за следващите 20 години. Методиката, която Шел използва, се казва сценарио планинг. Те използват сценария за планиране. И тази методика, от момента, в който започнах да използвам там, на мен беше изключително полезна. Тази методика не е спредшитове, не е сложни процеси на анализ,
не регресивни анализи, не сложни модели, а разговори с хора. Хората в шелковото право дългосрочното планиране вярват, че умението да предскажеш бъдещето идва от способността да елиминираш полетата, които не са ти ясни. И моята работа беше да си сглобя картинка, като говоря с хора, които имат различни гледни точки. Артисти, писатели, художници, математици, спортисти и уникално колко различни неща тези хора виждат. Всички ние си имаме един наш майндсет, който прави огромна част от околната среда невидима за нас. Според мен майсторлъка в това човек да гледа в бъдещето е да елиминира тези невидими части. И това не е възможно, без да говорим и да слушаме хора с други гледни точки. Та поуката, която аз си извадих от тази моята работа, решил, че в нашия занаят, предприемаческия, е много важно да може да гледаме напред и е много важно да слушаме хората, които мислят по различен начин от нашия. Следващата история, която искам да ви разкажа, е за Индия. В 1998 година изкарах 6 месеца в един манастир в Тайланд, в който бих искал да остана повече, но няма възможност, остана с изключително добри спомени от него. В момента съм член на една организация, която се казва YPO. YPO е Young President Organization. Това е фирма на млади до 45 години предприемачи и бизнесмени, които са създали бизнеси с нет прага над 50 милиона. И бях изключително доволен, когато миналата година получих покана с още 15 човека други да отида в един манастир. Още 15 YPO членове на тази организация, да отидем за един месец в един манастир в Индия. Още по-приятно ми стана, когато видях списъка на останалите 15 човека. Значи след тях бяха хора като Харвард Шулц, една другата собственика на Starbucks, Майкъл Дел, на Dell Computers, Stelios, който е създал EasyJet. И очаквах това с огромно нетърпение. Отивахме в този манастир, първото нещо, което направиха, да ни вземат всичко, което имаме и ни дадоха едни бели дрехи, които само с тях трябваше да ходим през цялото време. След това ни дадоха по една метална чиния и една лъжица. Това ни беха приборите за целия месец. И ние трябваше да си ги мием, да си чистим. Имаше ядене два пъти на ден и всички ядяхме едно и също. За мен беше уникално преживяване, не само заради философията, която учихме, но и заради хората, с които бяха. И през цялото време си задавах един въпрос. А с кога, че тези хора са по-различни от нас? С каквото е тук Харвард Шулц? Какво е по-различно, да е направил 10 милиарда долара? С какво Майкъл Дел е по-различен, че е тръгнал като луд да се бори на пазара на компютри? Представете си, той халка без и няма от компютри. Тогава имало IBM, имало Compaq. Той казва, аз ще взема 20% от пазара на компютър в света и тръгва и го прави. И гледах тези хора, облечени по същия начин като мен, ядящи същата мача като мен, свикаха бе, спутли са по-различни от нас. И стигна до един много прост извод. И той, че с нищо не са по-различни от нас. Те не са по-различни от нито един от вас. Нито Бил Гейтс, нито Харвард Шулц, нито Ричард Брансън, те не са по-различни от вас. Като интелект, като енергия, имат две качества само. Едното е могат да мечтаят и второто имат смелост. Нищо друго. Нищо друго. Аз ви гарантирам, че всеки един от хората в тази зала има интелектуалния потенциал да направи Starbucks номер 2. Всеки. И не е въпрос на късмет. И не е въпрос дали се попадва в правилния момент. Тези хора не се различават от нас. Имат смели идеи, имат смелост. Това е. Следващото нещо, което искам да ви разкажа, е за заблудите, с които човек тръгва
да прави различни проекти. И си винаги си чертам един път и казваме, тръгваме по него и си мислим, че знаем къде отиваме. Да, обаче не знаем. Я ще ви дам няколко примера. Когато тръгнах за Кембридж, си мислих, че далаверата от Кембридж е ученето. Оказва се, че абсолютно не е верно. Далаверата от Кембридж е житейски опит, който човек трупа. Когато започнах в Shell, си мислих, че кариера в Shell се прави с бизнес умения. Далее не е верно. След това бех най-младият General Manager в Shell на 34 години в Тайван, 3 милиарда и половина беше фирмата, която управлявах. Оказва се, че не е това. Оказва се, че да го направиш big time в големите фирми са важни политическите умения. И това е нещо, което аз не можах да приема. От Shell се върнах в България от 3 милиарда бизнес и купих един бизнес, който правеше 300 хиляди долара. И си мислих, че това е такава фасулска работа, че ще го правя 3 часа на седмица и ще го направя big success story. Да, има не. На втората година фалирахме. И то фалирахме като най-големите реванси. След това стартирах един проект, който трябваше да прави панички. И си мислих, че истината е, ако направя най-хубавата баничка в България, печеля. И направих най-хубавата баничка. Да, обаче тази баничка се правеше толкова сложно, че аз може да направя само едно заведение. И второто вече не беше същото баничка. И се оказа, че не баничката е важна, а процесите, които са зад нея. Стартирах магазини Фамилия с 50 000 марки. 3 години по-късно имахме 40 магазина и правихме 60 милиона оборот. И си мислях, че истината за успешния бизнес на Фамилия да растем бързо и да правим кои магазини. Да, да има не. Сбърках с партньорите, които поканим вътре. Те се оказаха добре облечени български мутри. И при положение, че имахме оферта, аз имах 70% от фирмата и имахме оферта да я продадем до 18 милиона, аз се продавал за един. После казах, че не магазините, а способността да управляваш право партньорите си е ключовото за този бизнес. Поуката за мен от всичко това е, че когато стартирате един проект, очаквайте изненадата вътре в него. Изключително рядко успеха на проекта, когато тръгнете да го правите, ключът за успеха е този, който сте си мислили, когато сте го стартирали. И поуката, урока за мен е дръж си очите отворено. И чакай новината, която е дебна, която тя е истинската, която трябва да се справиш за да успешен проект. И последното нещо, което искам да ви разкажа, е за един фалит на една фирма, която купих, която се върнах от Азия, от Тайван. Работата в Милешел в Тайван беше сравнително успешна, направихме много инвестиции, спечели доста пари, много бонуси и се върнах в България, защото не исках да бъда част от корпоративния свят, вече бях заразен от вирус. И купих една малка фирма, дистрибуторска, която се казваше Mix Express. Мислих си, че в рамките на 2 години ще завладея България, Румъния, Гърция и всичко, дето върда отпред, то ще е мое. И започнахме да работим. Утроихме бизнеса в рамките на 12 месеца. От 300 000 започнахме да направим по 20 милиона оборот. Поканихме ние американски партньори да купят част от бизнеса. Те се съгласиха. И казаха, вижте какво, господа, сега е месец април. Месец септември сключваме с вас договор, че ние инвестираме 4 милиона за 20% от бизнеса. До тогава обаче, вие трябва да направите това. И една инвестиционна програма, в която ние трябваше да реализираме. Запретнахме ръкави, вкарахме всичките пари, които имахме. Аз тогава вкарах 2 милиона кеш вътре в бизнеса. Заложихме всичките имоти, които имахме и почнахме да изпълняваме програмата. Тогава работихме с една българска банка да изпълняваме имената, на чиято шеф ми беше много добър приятел. И отидох при него и му казах, че постоянно трябва да 2 милиона, за да си довършим програмата. Той ме погледна в очите и вика, когато си трябва.
Нищо не трябва да правя на седмица. Той казва, ще ги дам. Обаче искам да ме погледнеш в очите, да ми стиснеш ръката и да ми дадеш дума, че няма да ми издънеш. Аз го погледнах в очите, стиснах го за ръката и му обещах, че няма да го издъна. 3 седмици по-късно получихме писмо от американците, че се отказват. В момента, в който ми пратиха на мен писмо, те го бяха пратили на банката. Банката се паникьоса, дръпна щепсала, фирмата фалира и ние загубихме всичко. Къщи, абсолютно всичко. Но не е това пулката, която искам да ви кажа. В цялата история имах един много добър приятел, който на хартия се водеше управител на фирмата. Всичките решения ги взимах аз. На хартия беше той. И банката го подгони като куче. Включително с физически заплати. Защото те мислеха, че ние сме направили някаква магия и сме откраднали парите. Този човек се загуби апартамента, загуби си всички пари. Жена му го напусна и беше на прага на самоубийство. И банката го преследваше да подпише един документ, който ако го беше подписал, ще да влезе на затвора. И една сутрин имаме с него среща в банката в 10 часа. Като предишната вечер бяхме успели до 3, да мислим как да се спасяваме. Чакам глас в банката, отдолу, 10 часа няма. 10:30 няма. 11 часа няма. И се притесних. Качвам се горе при шефа, викам господа, парите пари, обаче човека го няма. Дайте да видим какво да правим. Звъним по полиция, няма. Звъня на жена му и те казвам, той е за една пушка и отиде на лов. Което аз го бях описал. В този момент звъни телефона и се обажда той. И казва, чакам те в кафето долу. Искам да дойдеш. Отидо там, той беше като смъртник, бледен. И имаше един лист хартия на маска. Давам го и казвам, искам да подпишеш този документ. И на документа пишеше, че аз поемам равна отговорност с него за това, което става в фирмата. Което де-факто беше така. Обаче с този подпис аз се съгласявам, че като отиде в затвора, аз стоя в затвора. Подписах документа. Но той му погледна в очите, взе документа и го скъса. И каза, има кой за само това нещо. И след това отиде при банката и му каза, седи от работа. Пулката от мен в това нещо е най-важната пулка, която аз съм се извадил. И това е за ролята на хората. Но хората, с които се обграждаме, трябва да ги делим на 2 групи. Едната са хората, които могат. И такива хора ни трябва много. Други са хора, които са до нас. И такива хора ни трябва един бал. Но според мен, те са по-важни от другите. И аз искрено пожелавам на всеки един от вас да намери такива един бал на човека. Защото те са много важни и те са хората, които ще ви предпазват от грешки. И тези хора си ги кътайте. И ги питайте, и ги слушайте. Те са по-важни от бизнес уменията. Защото, когато нещата тръгнат на зле, а както ви казах, те ще тръгнат, това са хората, които ще ви помогнат да се изправите. Това са историите, които искам да ви разкажа. И в заключение, ако имате идея, почвайте я веднага. Веднага. Не утре, а днес след обед. Никога не е много рано или много късно. Поне това е моето пулк. Аз до сега съм стартирал около 22-23 предприятия, имам 4 фалита зад гърба си и мисля, че до сега само загрявам. Това беше от мен, желая ви успех на всички.
Па и аз не знам ако правя този въпрос. Значи, има един индийски принцип за creative tension. Не знам дали го знаете. Казва, че енергията на човек се ражда от един ластик. И това е ластик, който всеки един от нас държи между двете си ръце. Едната ръка е това, което си мислим, че сме, а другата ръка е това, което искаме да бъдем. Колкото е по-голямо разстоянието, толкова повече ластик е по-опънат. Колкото е по-опънат, повече енергия има. И затова японците казват, че няма мразлив, амбициозен човек. И може би там е отговорът. Че аз още не съм свършил с нещата, които искам да направя. Защото ластиката ми още е още много опънат. Добре. Там имаше въпрос. Мерси и аз за дотогашната лекция. Бих искал да попитам как става, как мина за вас прехода от предприемач към корпоративния свят и обратно към предприемач? Много тежко. В Шелкър, голямата течка в Тайван. Един от главните човека, които се возихме на корпоративния джет. И като покажех картичката си, навсякъде се кланяха тайванците. Като дойдох тук и си сложих българската фирма, никой. В един момент, от един ден до други, там получавах толкова писма на ден, тук ако за 3 месеца някой се сетеше, скачам до тавана. Никой не ме канеше на хотели, никой не ме канеше на интервюта, така че тежко. Ако обаче не питаш струва ли си, няма да се колебая една секунда. Абсолютно категорично да. Удовлетворението да имаш идея, на която реализацията зависи само от теб, според мен не се сравнява с нищо друго. Въпросът ми беше по-скоро как потискаш предприемачите в себе си, за да отидеш на корпоративна работа. Ими не може, аз това съм. Отзад имаше въпрос. Здравейте, искам да задам следния въпрос. До сега чухме доста неуспешни истории, но ми се ще да чуем някои успешни истории, начинът по който сте организирали бизнеса, как сте създали системата от този успешен бизнес, който сте. Неуспешни истории, фамилия, 50 000 евро инвестиция, накрая финишира с 11 милиона в рамките на 3 години. Разработих проект за Сам Милър, с който купихме 4 фирми в Европа, едната от които беше Астон Азур, Бира Перони, която общото value added беше 40 милиона, която аз дех 6. Хубавото, че в нашия занаят, за външния свят, успех се измерва с пари. Аз обаче имам малко по-различно виждане. Има една история за Уорън Бафет, където той не е имал едно момче при него да работи. Но го питал път е мечтата на тебе. И той му казва, аз искам да направя 20 милиона и съм готов. И той казва, тогава ти не си тази работа. И за мен, ако трябва да се връщам назад и да казвам успешни моменти, не са те с милионите, които ти казах. Един от моментите, които никой няма да забравя, във фирмата, която фалира Wix Express, имахме страхотен екип, менеджмент екип, от 6 човека. И аз се върнах от среща с банката и тези хора ме чакаха в една състезателна зала. И аз съм казал, че до тук ще се въртяхме. Тези хора стояха 3 часа в залата и не искаха да излезат. И казаха, не може да няма шанс да направим нещо. Значи готови сме да работим без пари, но трябва да спасим идеята. Това са нещата, които остават според мен и те са по-важни. Направихме един магазин на фамилия на Голивар България София, който според мен беше най-големият магазин на този етап от нашето развитие в цяла Източна Европа. Когато се събрахме пред магазина и си направихме снимка, хората, които го бяхме правили, това ми донесе повече удовлетворение, отколкото накрая, когато получиш чека, когато проведох фирмата. Така че, кое е успешно и кое не е нещо много, много субективно. Всъщност, така, щеше ми се да научим повече за самата организация, начинът, по който ще изгради тази бизнес система и тя е проработила. Не толкова
да изберете точно тези обекти, в които да инвестирате и така нататък? Ами, ако разбирам право каква е методиката, по която на НДС се реализира? Да, в смисъл, всеки нали, ако пита, че дали може да направи един хамбургер като Макдоналдс, вероятно голяма част ми казват, че го направят не по-лоши. Но Макдоналдс е нещо повече от един добър хамбургер. Всички знаем. Какво е Макдоналдс, правете? Това е една добре организирана страхотна бизнес система, която в целия свят предоставя дори също качество и няма значение да се намираме по света, ние знаем какво ще получим от среща. Другото, освен доколкото така съм запознан, освен на основния бизнес на хамбургерите, те също така нагарят и на недвижимите имоти. Така че това, което виждаме, също се, как да кажа, нещо, което е краен продукт и нещо, което всеки вижда, но всъщност важно, което постои зад това. Затова на нас ни е интересно да разберем, примерно, когато сте изграждали фамилия, малко повече наистина за процеса. Аз, за съжаление, до сега не ми е стигнало време или акъл да изграда системата по Макдоналдс. Нещата, които сме правили, са много, много по-малък етап. Но ако трябва да ги систематизирам нещата и стигна до 2-3, може би две само. Първата идея и второто е екип. Ако човек успее да изгради около себе си читав екип, мисля, че оттам нататък нещата тръгват изключително лесно. И пак ще ви дам пример с фамилия. Значи първите 3 години беше мъка. Бавно. Отваряхме по един магазин на 6 месеца. Накрая отваряхме по един магазин на 7. Единствената причина е екипа. Просто успяхме да намерим екип от читави хора, които повярват в идеята. Има бизнеси, които могат да се правят от един човек. Ритейл е много people intensive бизнес. Но според мен, ако човек успее да изгради екип, нещата тръгват много, много по-бързо. Аз не знам формула за изграждане на екип бързо. Не знам. Винаги, когато сме тръгвали в някаква посока, сме успявали да изградим читав екип, но са трябвали поне 2-3 години. И дори сега, когато мисля, че имаме много опит, сега стартираме 2 нови проекта, вече 6-7 месеца работим и виждам колко е трудно да изградим екип, който да може бързо да имплементира идеите. Така че идея и екип. Според мен това са двете основни неща, които трябва да се опитваме да направим. Тук имаше един въпрос. Поздравление за страхотната лекция. Лично моят въпрос е, какво друго ни научи пръста в манастира, освен че може да всички сме еднакви? Благодаря. Манастира в Тайланд, като отидох, почувах на най-голяма врата и изгледа един човек, който не знаеше български английски, аз не знаех тайландски. След това дойде още един, който нито не знаеш английски и аз не знаех тайландски. И най-накрая дойде един, който едва ми малко говореше и пита, ти що идваш тук? Аз му казах, не знам. Колко време си да стоиш? Не знам. Той като заповядай. И абсолютно, значи не е толкова романтична цялата история, колкото ние си мислим манастири, там думкат ни гонгове, ни медитации, няма такива работи. Работа и сън. Имаше обаче един чичо, който на края на една поляна стоеше всеки ден по 4 часа и така, с затворени очи. И малко по малко аз се сприятелих с този, който говореше малко английски и го питах, а то какво прави там? То нищо не ми каза. След един месец дойде при мен и каза, иди го путни. Какво каже, го путни? Вика, иди го путни. А той се затворени очи, се едно спи. И аз отидох и го бутнах и така. Това не бе, да си да си го бутни всичка сила. И аз така виж го кафе, ще го щупа, как ще го бутна. В общи линии засилих си и го бутнах, все едно бутнах дърво. Той човек ми е мръдна. И оттам, кое съм научил? Защо той човек успя да го прави? Силата на мозъка. Той успява да изчисти всичко ненужно от мозъка. А те казват, мозъка е като водата.
Когато водата я пуснеш през един тесен маркуч, тя е много силна. Когато я пуснеш през широк маркуч, тя е по-слаба. Колкото по-си способен да си фокусираш мисълта върху едно нещо, толкова мозъка става по-силен. И мозъка може да контролира всичко. Те бяха издигнали в култ способността на човек да се фокусира. Като за тях фокуса е умението да не мислиш за миналото или за бъдещето. Затворете си очите и се опитайте някога да го направите. За 10 секунди да виждате колко е трудно. Да не мислиш за миналото и да не мислиш за бъдещето. Защото мислите за миналото и за бъдещето са като дупки в един маркуч, по който тече твоята енергия. Значи те разпиляват. И ние не осъзнаваме колко енергия изсмуква десетките решения, които трябва да взимаме всеки ден, които ни пречат да се фокусираме. Сутрин ставаш и почваш да мислиш какво да увлечеш. Идва време за обед, къде да обядваме. Какво да обядваме? Идва вечер. Стане да гледам до вечера или се сонаем. Той филм или отиде или новия филм. Това са десетки решения, които изсмукват интелектуална енергия, която намалява силата на мозъка. Хората, които имаме мастири в този момент, който бъдат век, са издигнали в кулско свобода да се фокусираш. И този човек, който беше на 83 години, който беше като камък, той е достигнал на някаква степен на концентрация, която аз мога само да му завиждам. Е това нещо, което се опитвам да извлека от там като посока. И те казват нещо друго. Active work is rest. И казва, че ние трябва да се борим да не успяваме. И противно на книги, които се разпростират тук, тайната, има една книга тайната. Една кола от вас е чела. Дадам ви как е напечатък, като не е тайна вече. Тайната казва, трябва да се мисли за крайния резултат. Точно обратното е нещо, което аз съм учил при тях. Те казват, единственото, което има значение да мислиш, е дейността, която правиш в момента. Когато ако играеш тенис и когато идва топката срещу теб, единственият начин, по който можеш да повлияеш на крайния резултат на играта, е как ще отиграеш тази топка. В момента, в който помислиш за следващата топка, ти имаш проблем. И това е способността да се концентрираш. И това е за мен основната буква от тези момци там в момента. Там имаше също въпрос. Те да бъдеш не. Имал си много успешни бизнеси. Много да не чуш. Успешен бизнес. Що ти продаваш? Ами заради идеи. Четох наскоро една статия, която ми вкара една светлина, която ми няма преди, която казва, че най-голямата заплаха за скоростта на имплементация, защото раждаш една идея и почваш да работиш по нея. Да, обаче, че си много креативен, след един днес си имаш друга. И мозъка работи така, че в момента, в който имаш нова идея, старта вече не е толкова секси. И тя получа малко за малко да с друг вид контакти и подобна история. И това е причина, защото не прекъсват някакви нови бръвари ми влизат в главата и така. Но не съм убеден, че това е хубаво. Не съм убеден, че е хубаво. Имаш ли още един? Извинявай, ако се замислиш, най-успешните предприемачи в света не са така. Не са така. Значи най-успешните предприемачи в света хваща Starbucks и прави Starbucks, хваща Windows и прави Windows. И може би това е проблем. Благодаря ти. Здрасти. Жестока презентация. Аз искам да споделиш с нас, бил си на всяка по света, прави си успешни бизнеси, т.е. си работил успешно на много места, прави си преди къде не. Що избра България да се върнеш и да правиш своите идеи в България, при положение, че това, което правиш, можеш да правиш буквално всякъде, може би много големи пазари, много розови места. По две причини. Едната е, че в Щатите, такива като нас лопата да ги видиш. От образовани по-образовани, от умни по-умни, от можещи по-можещи. Тук имаме по-голямо конкурентно предимство, отколкото там.
Това е едната причина. И втората е, че аз имам много силна връзка с България. Значи аз отидох в Родопите и чуя гайда. Това ме кефи искрено. Искрено. И не искам да се отказвам. Значи Манхатън и Уолл Стрийт не ми носят това, което е една гайда в Родопите. А не мисли, че мога да е проблем с специалистите? Това да бъдеш? Огромен. Огромен. Аз, за съжаление, съм изключително депресиран от тоталната липса на продуктивност в България. Мисля, че имаме колосален проблем. Работил съм в много, много държави. Не ми се иска да си го призная. Не съм виждал по-ниско продуктивна работна сила в България. И ако аз трябва да дефинирам един проблем, то е това. Ще дадам и пример с фамилия. Искахме да направим модерни магазини. Обикалях като главна в цял свят да взимам падето по-умните от нас са ги работили и търсих архитекти. Що български, що са по-ефтини. Една година се гърши като черни с български архитекти. Не става и не става и не става. Най-накрая един български архитект ми струва 10 000 евро на месец. Най-накрая викаме, да си направя интереса, ще отидеш да има най-добрия архитект от Англия. Колко 250 000 евро на месец? И аз се родих. Нещата ми се случиха три пъти по-бързо, разбери накрая по-ефтино. И това адски ме депресира и аз не знам какви изходи. Както много ме депресира това, като виждам колко хора напускат България. И не съм намерил начин как да преодолея този проблем с тоталната липса на ефективност и на продуктивност. Много приказваме, винаги причините са някъде извън нас, винаги нещо ни пречи, всички мразим някой. Ганди е казал, че добрите хора се познават не по това колко човека обичаш, а по това колко човека мразиш. А ние сме царе на мразата. Всеки от нас мрази някой. Всички мрази Бойко Борисов, всички мрази Мили Левски или те сега. Всичко мрази. Трябва нещо и това е страшно. Ако има нещо, което ме побърква тук, да е това. Не знам дали ще бъдете отговора на въпроса. Там отзад има един въпрос. Вече съм ги разказан. Благодаря за чудесната лекция. Ти каза, че наистина много добре да напускат. Аз също съм бил в чужбина, какво е много. Би ли се включил в момента? Би ли подкрепил на нова идея, която на теб и на теб ти допадна? Абсолютно. Значи готов съм за нови идеи. Не говоря за никакъв патриотизъм. Мисля, че новите идеи трябва да се подкрепят. И направо чисто го изъм. Няма по-красиво от това да видиш как една идея се реализира. Няма по-красиво нещо от това. Така че не ми трябва да спомня, не съм абсолютно категорично. Няма значение, значи някои идеите, тази идея, примерно за био нещата, според мен много готина. И от 100 идеи една ще стане ясно, но ясно. Са от това да си носи този пръст. Други въпроси? Еми тогава нека да благодарим.